Здрасти, аз съм Магдалена Топузова, добре дошъл в канала ми. Разглеждаме метод за поставяне на цели в годишен план. Имайте предвид, че една година е ужасно малко време. Цялата структура за начина на подреждане и разпределението им във времето си струва да бъде разгледана само след като се уточнят две доста големи пробойни. Пробойна номер 1 е когато поставяш целите си от днешна гледна точка. Тук рисковете са много. Накратко можеш да поставиш цел, която е нереалистична или цел, която доста се разминава с възможностите ти и качествата ти към момента. Или риска да се надцениш или силно да се подцениш е там. Тук това, което аз предлагам, и за мен то работи, просто го пробвайте, е да си представиш, че вече е края на годината. 2024 декември. Изминала е най-качествената, най-ярката и най-щастливата година в живота ти. Отпускаш се и стоиш там, колкото може по-дълго време. Представи си един цял твой ден от тази бурна и красива или спокойна и хармонична година. Стой, докато не усетиш какво я е направо толкова специално. Какво се случи? Представи си го много детайлно. Ти като къде живееш, с какви хора си обграден, какви са задачите ти и заниманията ти, колко си ангажиран или колко си свободен, какво правиш, как изглеждаш. Как изглежда тялото ти, как говориш, как изглежда косата ти, как си облечен, всичко. Кой би ти позвънял първи, в колко часа дори, защото риска от свръхзадачи понякога не ражда точно щастие. Хората, които се занимават повече с бизнес, със сигурност го разбират това. И така. Стоейки там, в тази най-щастлива година, се опитвай да запишеш всеки момент, който ти носи изключително вълнение. Дали това ще бъде новата къща, в която си, или тялото, което харесваш, любимият човек, семейството. Разгледай ги всички детайли по въпросните ресурсни състояния, към които ще минем в втората част на видеото. Записвайки си всички тези моменти на щастие или извори на щастие, това може да ти бъде след това сламката за създаване на цели на годината. Първия принцип го разбрахме. Не поставиш целите си от днешна гледна точка, ги поставиш от гледна точка на декември и е свършила тази уникална една година. Минаваме към втората възможност сам да прецакаш себе си. Така наречената пробойна. Това е когато бъркаш повърхностните цели или повърхностното проявление на целта с самата цел. Кратък пример. Ако в списъка ти с задачи е включена нова кола, смяна на жилище с по-близо до работата, или много пътуване, или искам най-скъпите дрехи, това не е цел. Реалната цел зад тях е увеличаване на доходите ти. Тъй, за да се избегне тази грешка, трябва да бъдеш много искрен към себе си. Дали можеш да платиш цената за повърхностните цели? Повърхностните цели доста често са родени от външна страна. Скъпите дрехи, които искаш, най-вероятно са дрехите, които си видял на някой друг. Те наистина ли ще направят щастлив на края на декември? И ако е така, окей, но тогава трябва да знаеш, че на края на декември ще имаш по-малко време. Защото ти ще си работил повече, за да се облечеш в тези дрехи. Тази част, втората пробойна, ми е любима, защото тук излизат много истини, като тези истини най-често се намират, когато се опиташ наистина да платиш цената зад тези мечти. Мечтата да имам нова къща е абсолютно възможна при
наличие на фокус, точно колко пари ми трябват за нея и какво трябва да свърша, ако имам качествата за това нещо. Ако нямам качествата за толкова много работа за тези пари, може би по-реалистичната цел е да добия качества, да постигна по-добра кариера, да постигна по-големи финансови резултати, което трябва доста добре да знам откъде ще дойдат и отново те колко ще струват като внимание и време. За да се стигне до повърхностния резултат, нова къща, скъпи дрехи и пътуване в Азия 9 месеца бих си дала аз. Да, до тук с пробойните. Вече минаваме към по-готината част. Втората част на видеото е ли същинската изработка на въпросния годишен план. Аз го наричам интелект карта, като всичко, което вадя, за да сложа в тази интелект карта, излиза от упражнението декември месец 2024 и това беше най-щастливата година в живота ми. Опитвам се да запиша всички пунктове, които са ме накарали да се почувствам развълнувана. И от тази емоция, чиста емоция, въобще не я детайлизирате, вадите думичка или изречение, което може да бъде наречено цел. Но реално по-важна е самата емоция зад тези думи, която ще ви държи мотивирани през цялата година, за да вървите към нея, да крачите. Ще ви държи усещането, или вече тук минаваме и в манифестирането. Знаете, че там усещането и вътрешния свят, вътрешната картина е тази, която материализира. Пример. Първо го разглеждаме плоско и след това го разглеждаме в по-сложния вариант. Задачата от 53 кг да стана 50 кг звучи окей. Издава, че ще бъде намалено някакво тегло или че това е моята представа за мен. Но тя е плоска, много бързо ще загубя мотивация, много бързо ще забравя, като защо трябва да съм точно 50. Но ако желанието е да чувствам тялото си по най-добрия начин, по който съм го чувствала някога въобще или последните 10 години и се усетя в това тяло, то може би има повече какво да ми каже, отколкото едни килограми. Ако усетя, че то е по-пластично, че работя повече с него, че имам умение да танцувам определени жанрове или определени стилове танци, които ми носят радост. И започвайки оттам, от тази мечта и това желание, то тогава целта ми няма да бъде изписана минус 3 кг, а ще бъде моето тяло. И то може отново да е 53, може да е 55, но ще бъде по-хубаво. Ще бъде моето по-хубаво тяло. Това разбра ли се? Аз лично вадя всичките си цели само от това състояние на така нареченото мечтателство. Не се ограничавам в това да покрия всичките ресурсни състояния, които са много и често не от всички имаме нужда. Да. А при мен излезнаха само 8 категории. Семейство, личен проект, приятели, учене, пътуване, изкуство, тяло, здраве, увеличение на доходи. Що не? По тези така наречени сфери от живота или ресурсни състояния, които в моя случай са само 8, минаваш на втория етап разписване на цели и задачи спрямо тях. Или това са стъпките, които според теб биха довели до материализирането на тази мечта, на тази цел. От мечта да се превърне в реалност или частично да се превърне в реалност. Можеш за дадена голяма цел да си поставиш, че тази година можеш да направиш половината от нея, а следващата година да оставиш финализирането й.
също е готино. Първата точка. Слагаш си цели по сферите на живота, на твоите си мечти. Аз лично не пиша повече от 25, дори 25 ми са ми леко в повече, цели и задачи, като тук вече минавам на втория етап. Аз ги слагам в 3 категории. Лесни задачи, средни по сложност и свръхзадачи, като в свръхзадача оставам макс 3. Лесните задачи, първата категория, са тези, които зависят изцяло от теб. Показвам моите. Я да видим. Посещение на семейството ми по-често. Зависи си само от мен. Това е лесна задача. Втората категория е средни задачи. Те са средни по сложност, защото зависят от теб, но има и фактори, които могат да се намесят. Я да видя по моя списък. Рисуване с учител Миша Рапопорт. Сега, ако е просто идеята за рисуване, то тогава тя би била в лесните цели и задачи. Но понеже тук имам конкретен човек, който искам от него да добия знания и в неговата компания това нещо да се случва, то тя не зависи само от мен. И третата категория – свръхзадачи, където там идеята е, че зависят от теб, но има качества, които трябва да се надградят, контакти, хора, които трябва да бъдат активирани, ангажирани или мотивирани да работят и те в тази посока и изискват повече време. Като аз в разпределението във времето, това е третата функция на този план, винаги поставям един месец, последния месец от годината, декември, абсолютно празен. Първо, защото не искам някоя задача да я оставя за накрая и да не е възможно изпълнението ѝ. После декември въобще е месец, в който всеки иска да почива, да се вижда с приятели, да релаксира и така. Декември винаги ми е почти празен. И след това разпределям тези цели и задачи във времето така, че първо да е разумно. Ако искаш козметични или някакви други, не дай Боже, хирургически намеси, те винаги трябва да са в студените месеци, началото на годината. Не е разумно да са лятото. И разпределям по най-простия начин нещата, които са ясни, кога е умно да бъдат, кога не. И след това започвам с по-неясните във времето и в пространството задачи как да бъдат наместени, така че не им давам да са изтласкани прекалено много в края на годината. Отново поради причината, че не искам да останат несвършени. Това са трите принципи. Сферите от живота или така наречените ресурсни състояния, задачите по тях си изписвате. Второ, разделянето им в 3 категории по сложност – лесни, средни, свръхцели. И трето, планирането в годишна база, кое кога да се случи. След това, от тук идва още по-лесния ход, който е разпределяш си колкото време на теб ти е удобно от днес. Това може да е първата четвърт на годината. Аз лично планирам само за 2 месеца. Детайлно. Взимам 2 месеца и започвам. От лесните задачи, какво мога да свърша през тези 2 месеца? Лесните задачи би трябвало да са такива, че ако не изисква точно определен сезон, то би трябвало да ги наместиш още в началото тях. Колко от средните по сложност задачи могат да бъдат извършени от този месец? И каква част от свръхзадачите можеш да поместиш в тези 2 месеца, така че да свършиш една малка част и да си оставиш на следващите месеци това поне да е започнато. Или ако изискват проучване, да е започнало проучването. Накрая на видеото искам да ви оставя моя метод за проверка дали желанията остават същите.
Част от красотата на живота е това, че ние се променяме и всичко е динамично, всичко е движещо се. Затова аз винаги си тествам желанията, мечтите и целите с едно много просто упражнение. В някакъв момент, в който усещам, че не ми достига мотивация, това е първия знак, че правя нещо, което не е съвсем мое. Дори на вид да изглежда много здравословно, много точно, редно или каквото ще е. Започвам да пиша всяка сутрин на чисто бял лист 10 ми най-силни желания за тази година. Изписвам ги. Затварям този лист и повече не го поглеждам. На следващата сутрин, без да се опитвам да помня какво съм написала вчера, отново записвам какви са 10 ми желания. И така 20 дни, без да поглеждам нито една предна страница. Първия път миналата година, когато направих това упражнение, така се изненадах от факта, че от първият списък беше останало само 3 пункта до края, до 20-я ден. Тук имайте предвид, че идеята е първо въпросното самопитане, като аз какво искам. Аз какво искам днес? Да ми се случи в този живот. И това натрупване на внимание, някакси вътрешният ти селф се отваря и започва повече да иска, или по-открито, или по-ясно. Има едно такова надграждане, което се случва интуитивно. След това е моя метод и да проверя дали някои от целите и задачите ми вече изписани към днешна дата, въобще отпаднала. Въобще вече не е такъв фокус. Имам много готин пример и то е, че ти отиваш там, на където гледаш. Когато караш колело, се движиш в посоката, в която гледаш. Когато се опитваш да оцелиш кош с топка, ти не гледаш топката, нито си гледаш краката, гледаш коша. Или това постоянно тестване на фокуса ти в каква посока е в момента, дава много добра обратна връзка, кое си струва, кое не. И няма абсолютно нищо по-хубаво от това да ти отпаднат няколко задачи въобще от списъка. Благодаря ти, че стигна до края на това видео. И да си припомняме винаги, че целите не са важни, защото самурая няма цел, а само посока. Така ли беше? Шегата на страна, но трябва да бъдете максимално нежни към себе си. Аз също се опитвам това да го изработя като рефлекс. Цялата схема с целите и задачите и мечтите са просто за да имам посока и фокус, но винаги пазя възможността да съм динамична и гъвкава и да променям абсолютно всичко. Благодаря ти! Чао!